Ако влезете в... защото това е, има проста видимост. Ако влезете в един салон за прес-фотография, върху прес-фотография, световен, и влезете в раздела новини, ще помислите, че света е касапница. Там има само отрязани глави, боеве, пожари, самозапалвания, катастрофи. Това още не е вярно. Само че като пропорция. Само че интереса на професионалния интерес на журналистиката е в проблема. Даже аз обичам да казвам на студентите, че ако има истински журналист и една един следобед на плажа, когато децата играят на топка, а майките пият коктейли на сянка, пак трябва да намериш проблем. Например, че сламата от коктейлите са вредни сянки. Защото иначе няма как да направиш от това, от това домина. Няма как да направиш, да създадеш проблемите на такова журналистическо говорене, журналистическо дискурс, един спокоен летен следобед на майки, които пият коктейли и децата, които играят на топки. И това е така не заради някаква друга специфика, а защото за съвременния човек, пък и остава човека, но особено за съвремен, основната защита или първата защита по отношението на проблемите е да знае за тях. Журналисти нещо като са апиори, и те първи трябва да минат през проблемите, за да могат хората след тях вече да стъпват върху видими проблеми, да видим проблеми. Това е доста моделно казано, но реално се съчетават други неща. Освен това има и нещо повече. Това, което вие казвате и което казвате по някакъв път и зрителите, стига толкова вечерни новини, казва и мама, то когато това е така, много лесно може да се превърне в инструмент на пропаганден инструмент на управляващите, които натискат медиите по други причини, но също стига с тези четири гледки, стига с този критицизъм. Така че аз давам така собственото си мислене по този въпрос. Да остави медиите, колкото по-черно, ще става човека, колкото по-черно, едно като преди малко говори за обратното, за утопическия разказ с медиите. Това са рекламите, например. Това е масовата култура, където добрите винаги побеждават. И ако човек търси за себе си някакви изходи психологически, може да ги намира там, а тук това да гледам. Имаше една идея на Бодриар, нещо като край на историята ще дойде, стачка на събитията и вече альтернативна на историята ще изчезне. И тогава новините ще се превърнат в една поредица от чествания на вече състоялите на вътрешни събития. И тогава, вместо да ти казват, като излязат, че тук още се е получил последния сблъсък на Орлов, например, има два наранени, и казват, че преди 20-30 години свалиха властта студентите и това е всъщност. Но докато събитията още не стъчкуват, те произвеждат драматизъм, те са драматични, като човешкия живот, и медиите го отразяват. Давайте. Представете се. Мартин Гекс каза, за вашата технология и тук сега помете съм просто за симпатия. Има два въпроса, не са свързани и са по-скоро субективни теории. Едното е дали господин Луданов е за или против ефтаназията и за. Това е във връзка с правото на живот и правото на. А другия въпрос, свързан по-скоро с медиите, като ще дам пример, за аз бих го нарекал отказване на частното в случая. Да кажем, аз познавам главни редактори на електронна медия, които не познавам доста добре. И периодично в техни коментари на статии използват моето име, обяснявайки за мен, с детайли, какво съм правил, какво ми е мнението по въпроса, за всеки един въпрос, който определена статия, да кажем, може да не касае. Те обясняват какво вие мислите, без ваше съгласие. Да, отнемат един вид моята самоличност, само чрез името и познавайки мен, да кажем. В случай аз не съм публична личност, но
може да става дума и за публични вече. Не знам дали се изразни. Един този втория казус ми е малко още смътен. Дайте, какво са, това са сайтове, в които ви описват? Да кажем, вие притежавате един ресторан. И те по някакъв начин пишат за събитие, което се е състояло пред ресторанта. И вие не коментирате под статия, но по някакъв начин ви за вашето име с отдолу, информация вие кой сте. Тоест те от ваше име пишат коментари. То не се знае. В принцип, това е как се гледа на такива... Съответно да постъпваме с него, както се постъпва, когато се хвалят. Безусловно се унищожава. Не се разпитва, не се вниква какво прави, защо прави. Не се търсят нюанси, дали е много лош или не толкова лош. Той е дял, просто жена и шефа. Забележете обаче, Брейвик, който не е от ислямски свят, не изкачва от бъдност, лишен от тази бъдност, не му се дава даже статут на сондей. Златни ми някакто трябва да бъде минимализиран от геомизъм, че нашия тук не може да е никакъв освен болен. Да не му се забрани да има идеи. Никой не се колебае, че от само била да е неговите послователи, имат идеи, погрешни, страшни зли, които се мъчат да усвоят, не ги унищожават. Те са врагове. В този смисъл някаква оценка на героизъм. Макар и в негативна форма, обърнат, те са герои от едно друго място, обаче, което лошо място. Там има. Брейвик няма шанс да стане даже герой. Лъжка на неимоверно усилие да обявят, че не е това човек с лоши идеи, враг, злодей, а че е болен човек, който трябва да бъде любов. И след известно усилие успяхме. Никой наш не може да се окаже злодей, само болен. Златен милиард не може. Виж от обърнат от циганьора, от Индия, нещо от Бразилия, може да има лоши злодеи. Ние тук злодеи нямаме и герои нямаме. Ние повтаряме удобрителното е потърпение, да се пакуваме, да се обърнем на полицията и да ядем колкото може повече. Помните, мир и ръст. Това са двете думи, които описват трайното основание на златен милиард. Това е мирно място, където се расте по естество и безсмъртие. Не смърти тук, както му казвам, да бъде обратно, да се казва, се стои в рекламните желания. Нали? Той е тук, се иллюзорно на смъртия, когато дойде самата смърт, ние се отърваваме от кой, тук има специализирани институции, се умираме, трябва да се болите. Точно отива там и ще умираме. Лечи, смъртта е била изключително важен елемент от живота. За някакви култури комуникират. Значи, диалога на достатъл на смърт, диалога за децата е централен, за да родят поколения наред. Герба на нашата държава е разказ, са думи, правилно умираш баща към децата си, нашите царе. Хало. Значи, което със време ви се едно знаете с апофета, ако брат дава на въпроса към деца да ги разчупат пръчките и баян взема, че ни щупва. Просто е усилено така. Та, ти чупва пръчките и ако брат ми казва, Баяне, Баяне, прост си бъде, прост си бъде. Сият. Но, забележете, това е също важно място, важен пункт на развитие на човешки живот, свърта, когато той се прави в разшествието и така на вас. И сега да махнете, изборирано, тъй като сме да смъртите възмите и, както казах, единствените добри новини са свързани с консумация. Значи, добрите новини са рекламите, както и гласи 200 години. Всичко така, добрите новини са рекламите. И не е да няма. Когато впрочем властта организира добри новини, те пак са реклама. Например, нашия доскорочен пример беше изключително организатор на добри новини. Единственият всъщност след 10 успял да организира добри новини. Не е организиран. Наистина беше майстор на това. Той всеки ден показваше някакви добри новини. Това бяха просто политически реклами, но майстор ще направи, като всъщност може да се държи на тях. Направи това, направи това, да се върни магистрали, пътека, една зебра ни. Но все тази. Важното е, че успява да го внесе. Не, че няма да убива, но те са само свързани с желание. Да почне да писали това. Та не може, даже злодей не може. Не е герой, даже злодей злата не трябва да търпи. Понеже е потребител, защото не ги е вирус. Има един филм Селектер психопата, който частично иронизира това, че в проектите на нашата култура, в този един град, ако по някаква причина животът за теб не е най-голяма специалност, твоя или чуждия живот,
смисъл всяко юридическо мислене е психопатично мислене. Такава позиция. А този филм действително е успял да направи много смешен разказ. Това така, че завършим с реклама, ако завършваме. Последен въпрос и ако има много, има кой ще бавя на това? Два въпроса още. Има ли още? Два въпроса, да. Та без днес. А да си взема и някои хора да пускат точно 4, защото явно главна позиция. Няма проблем. Позиция. Аз мога да правя цигари по дуба. На тези последни въпроси. Само твое право ли да пушиш или аз мога да пораша? Как съм го успял, но... Мога ли да аз да ти своя валко това право? Това е много старо на право, мога ли. Да, представете се, по-силно да говорите. Николай Милов, четвърти път за Дология. Искам да питам, по-времето за авторското право, поне да знаем позицията на доцент Лечев, че е против. Че е против какво? Че е против авторското право. Каква е вашата позиция за или против? И второто е не въпрос, е по-скоро. Ако щешме да чуем нещо за Едуард Бърнейс, нещата на пиара, в смисъл на ирационалните желания и консумативното общество. Ако има време да се каже нещо. Благодаря много, брат. Знаете вие този въпрос? Дали жълтите медии не трябва да се спрат или забранят заради тяхната показност и клевета и затова ще лишават хората от частния живот? Да. И вие искате да бъде нещо. Отказате. Да. Има тези два права, тези два права ли питате? Свободата на словото и правото нещо на вие, господин Остане? Да. Къде е няма? Да. Задайте и вие, къде ще? Да, аз искам да взема отношение относно това, което казахте. Конкретно разговор за звездите и за публичните лица и за тези хора, които са известни с това, че се извеждат. Според вас, има ли чисти форми на частното в публичното? И това, че аз съм известен с това, има ли чисти форми на частното в публичното. И това, аз съм известен с това, че съм известен, не е ли чиста форма на частното? Тоест, аз съм